Здравейте, приятели! Добра вечер! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес мой събеседник и ваш гост ще бъде доцент Искрен Иванов, политолог и преподавател в Софийския университет. С него ще поговорим по темата за формалния повод за разговор. Разбира се, е по моя преценка прибързаното отваряне на шампанското около приемането на България и Румъния по въздух и вода в Шенген. Тъй като всъщност тежката политическа работа и сериозното политическо решение на ниво Европейски съвет предстои да го видим до 31 март, когато ще стане ясно за сухопътното приемане или вдигане на бариерите по суша, по пътищата, пред България и Румъния. Това е нещо, което в първа степен, в голяма степен, от първостепенно значение е валидно най-вече за бизнеса, разбира се и за нормалната туристическа комуникация, пътуването на всеки един от нас, който пътува с превозно средство, моторно превозно средство из Европа. Извън тази тривиална тема, или по-скоро поглед към темата с Шенген, разбира се, това е въпрос свързан с в пълна степен реализация на европейската перспектива през България. Приемането ни в Шенген пространството и приемането на еврото, т.е. влизането на България в еврозоната. Тези въпроси са от водещо значение, защото струми се, те са пряко свързани с една тема, която не присъства адекватно, по моя преценка, в политическия разговор в България, темата за националната сигурност. Това, че на 31 март ще паднат водните и въздушните граници, а другите по-натам, кога, не става ясно, със сигурност повдига въпроса за това как България присъства в, може би, един от най-мощните политически и икономически съюзи, какъвто е Европейския съюз. А въпроса с войната на Русия срещу Украина, а и многото горещи точки, конфликтни зони в света в момента, включително в Близкия изток, войната на Израел срещу Хамас, пък повдигат въпроса пред България и пред българската политическа класа за националната сигурност по отношение, в прекия смисъл, по отношение на заплаха от военни враждебни действия срещу България, независимо от това, че тя е част от тези два съюза. Военно-политическия отбранителен съюз НАТО и политическия икономически съюз Европейски съюз. Това е темата на днешния разговор с доцент Иванов, както казах, политолог, експерт, анализатор по въпросите за националната сигурност. Преди да започнем разговора с него, разбира се, три важни неща, заради които или три причини, поради които съм ви благодарен за подкрепата на Контракоментар, суперчат на живо, супертенкс на запис или всеки един от начините, които съм изброил в описанието към всеки един епизод на Контракоментар. Първо, вашата подкрепа, разбира се, насърчава качествената информация директно от източниците. Всяко общество трябва да бъде критично към собствения си живот и към взаимоотношенията си с други общества, с други общности, с други държави. Контракоментар се стреми точно тази функция да изпълнява, основната функция на демокрацията, може би, да задава, да повдига въпроси в посока, в която другите обикновено гледат в страни, не гледат изключително внимателно. Цялата ви подкрепа е насочена именно към повишаването на качеството на Контракоментар в тази посока. Второто нещо, което е важно, и аз съм ви благодарен за това, с вашата подкрепа вие гарантирате независимостта на информационния продукт Контракоментар. Знаем състоянието на медиите от към реклама, непрозрачна, политическо влияние, шуробаджинащина е подходящ термин, макар и малко извън официалния разговорен език в публичното пространство. Контракоментар, благодарение на вашата подкрепа, информира свободно и остава независим и такъв ще остане, за което, разбира се, съм ви благодарен. И на трето място, но не по значение, това е свободният достъп до качествено съдържание. През подкрепата, която вие оказвате, вие давате възможност съдържанието на Контракоментар да бъде достъпно за всички, свободно и такова то ще остане, за което, разбира се, съм ви благодарен. Тоест, благодарение на вашата подкрепа, надявам се, че съдържанието, което може да бъде намерено в Контракоментар, остава качествено и информацията остава качествена. Благодаря ви за което. Благодарен съм, разбира се, и на моите рекламодатели, Културният център Г8, място за независимо европейско художествено кино, намират се на улица Гладстон номер 8 в София. Това е техният уебсайт g8cinema.com. Разгледайте им програмата. Изберете си някои от филмите, които те показват и аз съм сигурен, че ще бъдете посрещнати добре и ще се чувствате комфортно в един от киносалоните на Г8, както казах, на улица Гладстон номер 8 в София. Техният сайт е g8cinema.com.
Контракоментар може да бъде гледан и в програмата на обществената телевизия ВНТ, както и в мрежите на Netera и Elemental TV за българите по цял свят, но естествената среда на контракоментар ще остане YouTube, там където сме всяка вечер с вас, с моите събеседници и ваши гости. Благодаря ви. Започваме разговора с доцент Иванов. Ето го и него. Здравейте, добра вечер. Здравейте, добър вечер и ви благодаря за вашата покана. Аз също благодаря за това, че приехте поканата за участие в този разговор. Чухте уводните ми думи. Съгласен ли сте с рамката, която зададох за днешния епизод на Контракоментар? Има ли нещо, което може да бъде коригирано или допълнено? Аз мисля, че може да бъде надградено по посока на това, че когато говорим за заплахи за сигурността на страната, трябва да избягаме от две крайности. Първата крайност, от която трябва да избягаме, това е да абсолютизираме определени категории заплахи като такива, защото това граничи с едно метологизиране на отделните аспекти на националната сигурност или на по-прост език казано на залитане в крайности. Всяко залитане в крайности, тогава когато става въпрос за националната и за международната сигурност, е крайно погрешно, защото това не позволява нито на обществото, нито на политиците обективно и безпристрастно да анализират кои са тези заплахи, които по някакъв начин нас не поставят в, примерно да кажем, асиметрично положение спрямо тези, които не са заплашени. Или са, казано на по-прост език, пречени да виждаме какво има зад пердето на заплахите. И втория момент това е, че тогава, когато говорим за заплахи, за националната и за глобалната сигурност, следва да потвърдим, че въз основа на това, което е показала историята, и тук не говорим просто за историята такава, каквато е познаваме от началото на модерната държавност, но дори историята и преди това, най-голямата заплаха за сигурността, това е разделението в едно общество. Чисто и просто, защото когато едно общество е разделено, тогава субектът, който населява това общество, било то социална общност, група, било то държава, или ако щете в по-древни племена, цивилизация, племе, няма значение, не е в състояние да защитава своите интереси. Казано на съвременен език, когато едно общество е разделено, то не може адекватно да защитава своя национален интерес. И това е много голям проблем, защото така започват първите пукнатини във външната политика на една държава. Това са двете основни крайности, от които ние трябва да бягаме, двата основни проблема, от които ние трябва да... И разбира се, крайната, златната среда е трудно постижима, но доколкото ние можем да анализираме тези проблеми през призмата на този баланс, нашата оценка ще бъде обективна. Изкушен съм. Нека отделим една минута и на този въпрос. Възможно ли е в нашето общество, аз ще си позволя лукса да го нарека посткомунистическо, тъй като струва ми се, нито сме излезли от комунистическата ера и начин на мислене, дори ако щете чисто физиологично, още поколенията не са се сменили, нито пък сме влезли в изцяло европейското мислене, за да спорим за това каква да бъде нашата позиция в Европейския съюз, национална или примерно през призмата на федеративното мислене за Европейския съюз, т.е. къде е границата на европейското и на националното. Ние още не сме, струва ми се, дозряли като общество за такъв тип мислене. Та възможно ли е в това посткомунистическо и все още не съвсем добре ориентирано по уста изток-запад общество, ние да не сме крайни и разделени, защото има много примери за това как най-малки дребни неща, проблеми, които другите общества, включително и от бившия социалистически лагер, са решили вече отдавна, нас ни разделят. Уста изток-запад, Русия, Запада, комунизъм, антикомунизъм, комунистически символи по софийските и не само улици. Това са все, окей, може би не всички са дреболии, но са определено препъни камъни с различен размер. Може и да не сме разделени от тази гледна точка. Сега аз първо ви благодаря за това уточнение, което направихте, защото истината е, че в така един глобален свят като нашия, тогава когато говорим за демокрация, трябва да направим уточнението, че определено тук в страните от бившия социалистически блок можем да говорим за демокрация, но демокрация с балкански характеристики.
Специално за въпроса, както нали, китайците имат социализъм с китайски характеристики, Да. така ние имаме демокрация с балкански характеристики. Нали? Нека да го кажем по този начин. Демокрацията я разбираме така, каквато я разбираме тук в Източна Европа. Но конкретно на вашия въпрос за разделението на обществото, все пак, когато говорим за демокрация, демокрацията предполага плурализъм в обществото. Следователно, няма как да няма различни мнения, няма как да няма различни позиции. Това е абсолютно нормално. Даже това е задължително за една функционираща представителна демокрация. Но за да бъда малко по-конкретен, ще си позволя да ви дам един пример. По същия начин, по който в българското общество има хора, които харесват, примерно, да кажем, западната култура, има и такива, които харесват руската култура. И по конституции, по законите на страната, и едните, и другите имат право на това. И едните, и другите имат право на това и в този смисъл да изразяват свободно мнението си. Но тогава, когато тези гледни точки се радикализират, тогава, когато тези гледни точки започнат да говорят с езика на насилието и когато те започнат да говорят с езика на крайностите, тогава имаме на лице поляризация в обществото. А това на ниво общество. А на ниво политици има нещо друго. И това е, че основното, което така дефинира един политик като политик, който следва националните интереси, е неговия прагматизъм. Какво означава прагматизъм? Това е древната максима, че в политиката няма добро и зло, има рационални и нерационални решения. Добри са тези решения, които са рационални, пак условно казано, тъй като понятията добро и зло са много относителни в политиката. От тази гледна точка, тогава, когато един политик не може да отдели прагматичната преценка от емоционалната си привързаност към определен субект, било то външна държава, било то определена идеология, било то определени групи по интереси, тогава говорим за нерационални решения. Ето за това става въпрос. Пак казвам, демокрацията има плурализъм и България като една действаща демокрация, защото България има действаща демокрация, макар с балкански характеристики, този плурализъм го има. Просто той е толкова ожесточен, толкова поляризиран, че в момента общественото мнение се намира в това състояние и вие много правилно посочихте, че това е така чисто и просто защото в България се изостри едно разделение, което го има от следосвобожденския период, разделението на русофили и русофоби. И това разделение с пълна сила стои сега и точно това е причината, поради която и нашето общество се намира в това ожесточено състояние. Вие виждате в социалните мрежи заплахи, изказвания, които просто наистина, тук буквално преди няколко години такива изказвания нямаше, но сега ги има почти под всяко мнение. Да, докато се намираме на Балканите, да преплуваме Дунава, на румънския бряг да акостираме, двойката България и Румъния се оказа трайна в своя европейски път, включително и сега в тази, може би, негова последна заключителна фаза по отношение на Шенген и еврозоната. Струва ми се, че ни свързват доста повече неща, отколкото на пръв поглед виждаме и поглеждаме. Не само Черно море и Дунава, Шенген, казах вече, това е по неизбежност се добавя и тази тема. Обещан въздушен и морски пробив, той нали, от 31-и март ще се случи, падането на тази част от бариерите. Сухопътната граница тепърво предстои да видим. Но дали това е достатъчно за нашите взаимоотношения? Струва ми се, Румъния демонстрира друг тип външна политика по отношение на с нашите партньори общи в Европейския съюз от България. И възможно е да се направи нещо съвместно, импровизирам, например, общо правителствено заседание по тази тема между двата кабинета. И още една прилика има между България и Румъния. Миналата година при тях се реализира ротацията, тази година имат избори. Ние тази година чакаме нашата ротация. Тоест, по много така, показатели имаме сходство. Възможно е някакво по координирано и по-ефективно съвместно действие между двете държави. Аз ви благодаря за този въпрос и ще започна малко по-отдалеч. Първо трябва да направим уточнението, че
Политиките на България и Румъния са също толкова свързани и взаимозависими, колкото и тяхната историческа съдба. Защо? Защото по отношение на България и Румъния, след края на студената война, в сила е така нареченият Малтийски консенсус. Няколко думи за това какво представлява Малтийския консенсус. Малтийския консенсус е сформиран през декември 1989 година, когато в Малта се срещат тогавашния американски президент Джордж Хърбърт Уолкър Буш, Буш баща, и последния генерален секретар. W, както му казват американците, W. HW, точно така. И Горбачов. Сега, на тази среща се постига принципен консенсус по три точки. Първата точка, разбира се, е препотвърждението на това, че Германия ще се обедини, че ще влезе в НАТО, ще бъде интегрирана в НАТО, обединена Германия. Втората е, че по отношение на Централна Европа ще бъдат предприети мерки, които ще позволят на народите в тази част на света да се самоопределят към кой политически лагер искат да продължат. А по отношение на България и Румъния е постигната устна договорка, че тук така процентите на влияние между Америка и приемника на Съветския съюз, тогава Горбачов има някакви идеи за такъв приемник, нали, виждаме после. Последствие как се реализира те в историята, Руската федерация, ще бъде 50 на 50. И ако погледнете внимателно, ще видите, че в България целият преход беше един огромен консенсус. Военно-политически, а икономически ние гледахме на Запад. Обвързахме се с Запада. Станахме страна членка на Европейския съюз и НАТО. Но културно, ако щете религиозно, да го кажем по този начин, а и енергийно, ние оставахме тотално зависими от Руската федерация. Този консенсус продължи до 2014 година, когато Русия анексира Крим. И тогава Румъния много бързо се ориентира в геополитическата ситуация, сближи се с Запада и започна да разчупва този консенсус. В България за много дълго време сред политиците нямаше консенсус това да се случи. Чак 2022 година, когато нас не хвана неподготвени, и затова беше и политическата криза в страната, а тогава вече стана ясно, че този консенсус някак си трябва да се разчупи чисто и просто, защото Америка и Русия не можаха да се разберат. Нито за това Украина да остане буфер, нито за това какво ще става с Източна Европа. Русия тогава си каза, ние си искаме старите сфери на влияние. Джо Байден каза, вие нямате право на сфери на влияние. Скараха се и видяхме докъде доведе това. Войната в Украина. Така с България и Румъния, и точно затова огромна геополитическа катастрофа щеше да бъде, ако ние бяхме разделени от румънците. Защото тогава това би означавало, че те биха разчупили консенсуса, а ние не. Защото успешното разчупване на този консенсус с западен знак минава през приемането ни в Шенген и в еврозоната. Нали? Има актьори, които искат да го разчупите с обратния знак. С евразийския знак. Това трябва да се има предвид. От друга страна, да, аз бих се съгласил в рамките на този разговор и в смисъл на това, което казвате, с това противопоставяне между Русия и Съединените щати. Но в крайна сметка, ако картата, около която се карате, украинската карта, не е ли така, че всъщност едната теза защитава правото на Украина да се самоопредели, да върви по своя етнодържавотворен процес, да го кажем така, въпреки че етно не е подходящ. Те са си отделна нация от край време, но в рамките на руската, ако щете, дори пропаганда. Докато от другата страна на масата, руската теза на практика си поставя за цел да заличи украинската самоличност, украинския етнос, от украинската култура и държавност. В този смисъл, това противопоставяне не е ли отново по уста правилно грешно, допустимо, недопустимо, добро и зло? Сега, аз ще си позволя да говоря първо за Америка, след това за Русия, защото истината е, че така тръгна и самия разговор. Сега, по отношение на Съединените американски щати, трябва да направим уточнението, че винаги американската външна политика е била консенсус между две крила, неолибералното и реалистското. Неолибералното стана изключително влиятелно след края на студената война, даже да не кажа много влиятелно, което доведе до една политика по износ на ценности, която
Някои наричаха политика на меката сила, последствие почна да се нарича политика на интелигентната сила и така нататък. И улисани в мека интелигентна сила, американците в един момент забравиха, че има кандидати за глобални лидери, които рано или късно ще се опитат да прекроят еднополюсния модел. И след края на студената война Америка не заложи на сдържане на Русия и на Китай, а тъкмо на мека интелигентна сила по един такъв начин, който сработи някъде, до някъде в Централна и Източна Европа, но видяхме, че в Близки изток, в арабските страни, той съвсем не сработи. А що се отнася до Русия, външната политика на студената война след Русия почива върху неоевразийството. Който се чуди какво е неоевразийството, може да прочете книгите на Александър Дугин и ще види всъщност, че те отразяват основните образци на руската външнополитическа мисъл. В този смисъл, това са двете школи, които се сблъскват в системата на международните отношения тук в Източна Европа. Сега, конкретно на вашия въпрос за това какви са визиите на Русия и на Съединените американски щати за Украина. Разбира се, че Америка подкрепя териториалната цялост и суверенитета на Украина, защото вижда възможност в интегрирането на Украина в НАТО и в Европейския съюз, НАТО да се разшири до степен, че да опре руските граници. Русия приема това като предизвикателство за националната си сигурност, тъй като ако НАТО опре руските граници, конкретно интегрира Украина, тогава то би могло да представлява заплаха за директна заплаха за сигурността, примерно да кажем на самата Русия, чисто и просто, защото тогава представят си натовски оръжия в Украина. На езика на международните отношения наричаме това дилема на сигурността. А когато една страна увеличава степента на сигурност, опитва се да гарантира сигурността си, това автоматично намалява сигурността на другата страна. На съседните, да. Точно така. Такова е уравнението между Съединените американски щати и Русия. И в контекста на това уравнение Москва и Вашингтон използват пълния набор от външнополитически инструменти и аргументи, както и вие посочихте, за да оправдаят маневрите, които предприемат, за да регулират тая дилема. Защото иначе тая дилема, ако излезе извън контрол, последва Трета световна война. Аз не мисля, че някой американски президент би рискувал Трета световна война, или пък хората около Путин биха допуснали това да се случи. Но остава в сила въпроса дали с тази война, на практика първата с такива мащаби, ако пропуснем няколкото юговойни, примерно, първият с такива мащаби конфликт, това са близо 2000 км фронтова линия с стотици хиляди въоръжени, как се казва, бойци от двете страни на фронтовата линия, с стотици хиляди жертви, не рискува ли именно режима в Кремъл, започвайки тази война, тъй като аз не приемам аргумента, че не казвам, че е ваш, че средства на дипломацията са се изчерпили, за да бъде оправдано това действие на Русия през 22-а, а то започва през 2014-та, а беше декларирано на Мюнхенската реч на Путин през 2007 година. Сега, разбира се, че както казва и Клаузевиц, тогава, когато дипломацията се изчерпва, това войната се превръща, да, точно така, в дипломация, само че с други инструменти. Не, в страни от това истината е, че по никакъв начин такъв тип тези не могат да бъдат аргументирани или поне не могат да бъдат приети, докато не свърши войната. Подобна на една друга скандална теза, че случващото се е вина на Запада, защото видите ли, нали, Запада се разширява. Истината е, че кой е виновен и кой не е виновен, няма да се реши сега. То ще се реши след като свърши войната и след като се види кой ще е победител и кой ще е победен, както се случи след Втората световна война. Тогава вече историята ще реши кой е прав и кой е крив, защото, както обикновено свидетелства тя, в историята победителите съдят победените. На този етап непосредствената задача трябва да бъде да се избегне Трета световна война, да се избегне ядрен конфликт между Съединените щати и Русия. Аз съм съгласен с това, че Русия допусна стратегическа грешка, като влезе в Украина, най-малкото, защото Русия не беше подготвена за тази война. И Русия би изгубила тази война, ако зад нея не беше застанал Китай. Истината е, че с американска подкрепа, с европейска подкрепа, Украина пожена много успехи, тя успя да сдържи Русия, самата Русия беше в отстъпление.
В момента, в който обаче Пекин застана зад Москва, този баланс на силите се изравни. И единствено американската подкрепа, европейската подкрепа и финансова, и оръжейна в момента крепи тази дилема, тя да не излезе извън границите на Украина. Защото каква е политиката на Америка в момента? Този конфликт да не напуска пределите на Украина, защото иначе НАТО ще влезе в конфликта, Америка трябва да воюва. А в Америка има много крехък консенсус за това по какъв начин трябва да се води конфронтацията с Русия. Общо взето общественото мнение, да не говорим политиците, пък са много разделени на тази тема. Така че каквито и тези да лансираме сега, че Русия е виновна, че Западът е виновен, че еди кой си е виновен и така нататък, те няма как да бъдат доказани преди войната да свърши. Едва след като войната приключи, едва след като видим кой е победен, кой е победител, когато аргументите стъпят на масата, тогава вече ще се започне да говори за това кой е виновен, кой е невинен и така нататък. Най-малкото, защото ние не знаем какво ще се случи в Русия в близките няколко години, по същия начин, по който не знаем какво ще се случи в Америка на изборите. И за това ми се иска да поговорим в по-нататъчната фаза от нашия разговор, но Русия не усложни ли сама за себе си решаването на тази дилема на сигурността, тъй като фактически между Крим и войната проблеми не съществуваха съществени, освен споровете за Украина и тяхното намерение да кандидатстват за членство в НАТО. Но след 24 февруари 2022 година Финландия вече се присъедини, а пред Швеция от турска страна вече отпаднаха пречките и най-вероятно съвсем скоро и Швеция ще се присъедини след решение на турския парламент. Тоест, не усложни ли Русия сама за себе си тази дилема с, аз ще използвам разговорен израз, въобразената от тях заплаха от НАТО? Разбира се, че имаше усложнение от руска страна. Тя е усложни най-вече по два пътя. Първият беше, че кой знае защо, Москва вярваше, че ще постигне така победа доста бързо. А както виждаме, една така победа не може да бъде постигната толкова бързо. И основната причина е, че Украина получи оръжие от Запада и подкрепа от Запада. При такива технологии от украинска страна, това няма как да стане толкова бързо. И второто изостряне на дилемата на сигурността, това беше нарушението на Минските споразумения и по-конкретно нарушението на едно споразумение, което датира още от времето на Елцин и на Клинтън. И това е именно исторически период, в който Украина предава ядрените си оръжия на Русия. Точно така. А Русия се задължава да уважава нейния суверенитет и териториална цялост. Така че да, от руска страна тези две зелени светлини до голяма степен изостриха дилемата на сигурността. Но това, което трябва да ни притеснява и нас, конкретно Източна Европа, е, че в хода на изострянето на тази дилема залога се вдигна. Защото залога първо беше Украина просто да не влиза в НАТО. Да влезе в Европейския съюз, но да не влиза в НАТО. После залога стана НАТО да се изтегли от България и Румъния. После залога стана НАТО да се изтегли извън границите си от 1997 година. И точно това ще се случи, ако Русия спечели този конфликт. И ако в Америка дойде президент, който по някакъв начин иска сближаване с Русия. И тогава, ако това се случи, Централна и Източна Европа ще бъде следващия буфер пред руското влияние на Запад. В Украина виждаме каква е съдбата на буферите. Така че да, теоретично и практически вие сте прав. Просто в момента се води война и ние не знаем кой ще победи в тази война. Защото зад Украина са Съединените щати и Европейския съюз, а зад Русия и Китай. Това за НАТО в границите от 1997 година с пълна сила се отнася до България и нашата концепция, доктрина и доктрина за национална сигурност. Това означава автоматично България извън НАТО. България ще остане гранична с други натовски държави. Румъния, може би и те ще спаднат по 1997 година критерия, но Турция, да речем. В този смисъл, конфликта на Русия, войната на Русия, конфликта в Украина, войната на Русия срещу Украина, как може да бъде обяснен и как е правилно да се гледа на него именно от тази гледна точка? Загуба на Украина, победа за Русия и евентуално смелата, крайната, но не нереалистична хипотеза НАТО
постъпва, предприема действия за връщане в границата от 1997 година? Позволете ми да систематизирам леко тези два сценария, защото за мен те са възможно най-вероятните за приключването на войната. В крайна сметка в една война има победители и победен. Дори тогава, когато има мирни преговори, има и победени победители в този ред на мисли. Ако Украина и западните съюзници, към които се числим между другото и ние, казвам го, защото все пак България, НАТО, Европейския съюз, спечелят тази война, тогава, по всяка вероятност, Русия ще бъде затворена в Евразия и ще изпадне в пълна политическа и икономическа зависимост от Китай. А когато това се случи, Русия просто ще изгуби възможността си от тук нататък да бъде велика сила. Тя ще се превърне в регионален актьор, в политически и икономически донор на Китай. И ние виждаме, че това лека по лека започва да се случва, но този процес ще се случи, ако Русия загуби тази война. Ако обаче Русия спечели тази война, тогава много зависи докъде Западът ще е склонен да прави отстъпки за това конфликта да не напуска границите на НАТО. Има американски президенти като Байден, лидери като Шолц, които по никакъв начин няма да позволят НАТО да се изтегли отвъд границите от 97 година. Но те, за разлика от руските лидери, те са сменяеми. Но има лидери като Орбан, има лидери като Еманюел Макрон, има хора като Доналд Тръмп, не че там шансовете са спорни, но има хора, които биха го допуснали, политици, които биха го допуснали в името на това да се избегне глобален военен конфликт. Сега тук не говорим за изваждането на тези страни от НАТО, а за изтеглянето на военните части от НАТО от тази част на света. Просто де юре тия страни да останат част от НАТО, но де-факто те да са един буфер. Но ако Русия мисли, че... Да, но ако Русия мисли, че ще ръководи тези страни, това няма да е така, защото истината е, че те ще попаднат в китайската сфера на влияние. Те и без това са в един пояс един път. Китай просто чрез Русия ще диктува дневния ред в този регион съвместно с Запада. Пак в най-добрия случай 50 на 50. Но това са много теоретични сценарии. Да. Ако Русия печели, ако Украина спечели, отново казвам, води се война и ние не знаем кой ще спечели. Да, Китай. Наистина Китай има специфична позиция. Те подкрепят Русия и реагират единствено на такива ключови думи, тригър изрази, нали, ядрена заплаха от Кремъл, примерно. Тогава реагират. Но китайската политика е политика на съзерцание и на така доста прагматична и търпелива политика, струва ми се. Ако щете, дори мотивирано през поднебесната 5000 годишна империя, имат време да чакат, така да го кажем. И всъщност интереса на Китай не се ли обяснява много добре през една шега на руски политически анализатори и коментатори по отношение на руски сайтове, които вече имат китайска версия, че те се подготвят за новия господар. В този смисъл Китай не игра ли тази роля лицемерно по-скоро спрямо Русия, а не спрямо Запада? Тяхната позиция по оста изток-запад, капитализъм, социализъм с китайски профил е ясна. Винаги е била ясна. Но сега, струва ми се, председателя Си и Компартията имат интерес от слаба Русия, икономически все по-зависима от Китай. И може би в този смисъл и обещанието на Путин пред председателя Си, което изтече вече и се коментира в редица медии за 5-годишна война, която ще води срещу Украина, той изцяло е в този интерес на Китай. Но какъв всъщност наистина е интереса на Китай? Сега, трябва да направим уточнението първо, че Китай няма нито приятели, нито врагове. Китай има само партньори, като тези партньори по-типично по неоконфуциански се разделят по скалата партньори с висок приоритет, с среден приоритет и с нисък приоритет. Основната линия, основният инструмент на китайската външна политика, той е икономически и неговото практическо изражение днес се казва един пояс, един път. Това е икономическа инициатива, която обхваща огромен брой държави. В рамките на тази инициатива Русия е държава с най-висок приоритет. Република България е държава с среден приоритет. Балтийските държави, някои от тях, разбира се, са с нисък приоритет. И така нататък, и така нататък. Италия е с нисък приоритет. В този смисъл, това е начинът, по който китайците виждат света. Или така нареченото понятие или теория за Тянгся. Идеята за Китай като център, в случая икономически център на света, който да диктува
икономическия глобален ред. Виждаме, че Китай, поне на този етап, казваме на този етап, защото не знаем какво ще е след 40-50 години, не се стреми към глобално военно присъствие. Тук, там има китайски бази, но те не са 800. Този смисъл Китай не вижда света в черно и бяло, както, примерно, да кажем, го вижда други политически актьори. Той го вижда като една голяма решетка, в която отделните държави са приоритизирани. На западен език ние може да го наречем лицемерно, но на китайски език то се нарича с един термин, който се превежда като прагматично. Така че има разлика между това, което говори Платон и това, което говори Конфуций. Колкото и да си приличат техните теории за разделението в обществото, по същия начин, по който има разлика между диалектиката, примерно на Хегел и на Мао Цзедун, между философи като Клаузевиц и като Сун за военни историци, прощавайте, и така нататък. Големият проблем обаче е, че и това е проблем за нас, за Европа и за Америка, че тук наистина има много малко хора, които разбират Китай и са склонни в повечето случаи да виждат нещата в черно и бяло. Защо го казвам? Защото Китай няма никакъв интерес Русия да нападне НАТО или Европейския съюз. Китай няма интерес Русия нито напълно да спечели тази война, така че това да й позволи да нападне Европа, нито напълно да я загуби. Най-малкото, защото в първия случай това означава загуба на европейските пазари, които са разорени. Втория случай това означава Китай да остане сам срещу Америка. Така че китайската позиция ще си остане такава. Още повече, че Китай няма никакъв интерес с възхода му да спира. Той в момента е в възход. Разбира се, той все още не е достигнал на това ниво, на което се намират американците. Но и това е консенсус в международните отношения, че в рамките на 4-5 десетилетия, ако системата благоприятства това да се случи, то ще се случи, но пак казвам с едно голямо око, защото ние не знаем какво ще се случи след 10 години, какво остана за 30-40 години. Втория план на това, което казвате, предполага да е валидна 100% в хипотезата, че света е бил еднополюсен. Но дали е бил наистина еднополюсен и дали се е стремял колективно или под въздействие на силния полюс през годините, знаем американската програма за възстановяване на следвоенна Европа. В икономически смисъл, да, щатите имат интерес европейския пазар да е не толкова конкурентен, колкото покупателно способен, да го кажем така. Тоест, дали наистина света някога е бил еднополюсен политически? Европейския съюз все по-силно се реализира като политически фактор и като икономически фактор от десетилетия. Китай винаги е бил константа икономически и политически, най-малкото заради милиарди, колко там, 200-300 милиона население. Към това можем да добавим и развиващата се, но все пак функционираща демокрация на Индия, близо 1,5 милиарда. Самата Русия, Съветски съюз, съветския лагер, соцлагера, те също са били винаги фактор. Бил ли е някога наистина в този краен, не говоря за вас, но често пропаганден контекст, света еднополюсен? Истината е, че по този въпрос имам доста мнения. Знаете ли, ще си позволя да посоча един казус от моята практика. Веднъж попитах един студент, един мой студент от Франция, за това какъв е бил света по време на студената война. Двуполюсен или еднополюсен? На което той ми даде много любопитен отговор. Той ми каза така: още по време на студената война светът е бил еднополюсен, чисто и просто защото основна резервна валута е бил долар. И защото е било ясно, че този икономически проект, който опитва да сътвори Съветския съюз, е обречен на провал. Аз тогава така получи доста критики от неговите колеги това мнение, защото консенсус е, че светът е бил двуполюсен. Но базирайки се на това, ще кажа, че поне това е моето мнение, истинският еднополюсен свят, такъв какъвто го познавахме, се случи след край на студената война. Не защото полюсът Съединените американски щати беше такъв огромен силен хегемон, а просто защото Русия и Китай тогава бяха слаби. След това, след 11 септември 2001 година, характера на тази еднополюсност започна да се променя, защото се появи нов актьор, трансграничните терористични мрежи, които са недържавни актьори, в този смисъл те са нерационални, до момента, в който Русия нападна Украина. И всъщност сега ние се намираме в един преходен модел, който е много опасен, защото точно
по време на такива преходни модели, историята сочи, че така държавите, особено глобалните актьори, имат навика да се обявяват война. Фитила е твърде къс. Точно така. Да се надяваме, че този фитил няма да пламне сега и че прехода към новия модел, какъвто и да е той, ще бъде плавен. Лично за мен това ще е двуполюсен модел, но не като студената война, а САЩ срещу Съветския съюз, а един двуполюсен модел на семейството на либералните демокрации срещу другото семейство, другото политическо семейство на държави, които не споделят либералната демокрация или поне разбират демокрацията с такива интересни епитети, като да кажем суверенна демокрация. Или либерална, ако трябва да стигаме Орбан. Суверенна, ако щете, включително на времето бях попитал един наш ирански докторант, имате ли демокрация в Иран? Той каза, да, ние имаме демокрация в Иран. Просто тя не е европейска. Това имам предвид. Това е и студената война на бъдещето. Да. Но акцента, който поставихте, макар и за кратко, но беше ясно, отчетлив беше, е върху долара като резервна световна валута. Сега, йената, рублата, независимо коя друга сравнима, несравнима валута, която може да бъде дадена за пример, ако щете дори нереализиралата се и според мен нереализируемата валута БРИКС, доверието в долара според мен почива върху едно основно качество. Свободата. Свободата като държавна идеология. Не случайно правото да преследва щастието е гарантирано в американската конституция. Нали? На всеки един индивидуално да преследва щастието, както го разбира в рамките на закона. Тоест, този еднополюсен от икономическа гледна точка модел, той не е ли предопределен именно от отношението на различните режими в света, демократични или недемократични, към основното качество, не е ми основното човешко право, достоинството, свободата, правото на достоен, свободен живот в преследване на щастието. Като европеец, аз съм съгласен с вас. Но искам да подчертая нещо и то е, че нашата представа за свобода, нашата представа за човешки права, нашата представа за политика и за демокрация е западноцентрична. Те се вдъхновява от идеите на философи като Джон Лок, Едман Бърк, бащите основатели на Съединените щати. Все пак това е безпрецедентен документ, декларацията за независимостта. Всички хора са създадени равни. И така нататък. Но, както пише Хенри Кисинджер в... Не, имах предвид не Конституцията, а Декларацията на независимостта. Да, точно така. Както пише Хенри Кисинджер в своята книга «Световния ред», съществуват цивилизации далеч на изток, които просто виждат тези категории по много различен начин. Ще ви дам един пример. По времето, когато аз бях кост преподавател в Института за чуждестранни изследвания в Ханкук, Южна Корея, аз попитах няколко от своите корейски колеги какво мислят за категориите за човешки права и демокрация, при което те ми отговориха, че човешките права и демокрацията, такива каквито ги виждат корейците, са тяхно право. И се отличават от западноцентричното понятие. И така нататък, и така нататък. Това, което имам предвид е, че този спор не е просто политически, този спор е философски. Защото през студената война, Съединените щати, Съветския съюз, това бяха наследниците на Римската империя. Малко или много тяхното мислене, политическо мислене, външно-политическа философия беше продиктувана от тези доктрини. Китай има друга политическа култура. И колкото и да се говори за социализъм с китайски характеристики, тази 5000-летна имперска конфуцианска култура е оставила трайна диря в тяхното мислене. Връщайки се на вашия въпрос за щатския долар, до момента в който глобалният икономически, военен и политически елит почива върху долара като валута и е съсредоточен в Съединените американски щати, няма друга суперсила, която би могла да изравни паритета в Америка. С Америка. В момента, в който щатският долар започне да отслабва и се намери валута, която да го замени, чисто икономически ще се появи нов полюс. Чисто и просто, защото тогава резервите в злато ще натрупат стойност в тази валута. А така се случва след края на Втората световна война. Светлините на Европа и дори над Британската империя
угасват завинаги, за да изгрее светлината на Америка. Тогавашната Разбира ви, суперсила да. сила и от другата страна Съветския съюз. Валутата е ключова. Да, и за това много изследователи говорят за това, че характера на еднополюсния модел се е променил. Вече има по-технологично развити държави от Америка, като Китай и така нататък, и така нататък, въпроси върху които се спори. Но основното, което все още крепи този, хайде да го кажем, еднополюсен отпечатък на Америка, това е превъзходството на щатския долар, което дава възможност на американците да имат средна класа, където няма никъде другаде. В момента, в който китайците направят такава и станат по-богати от американците, те ще изравнят паритета с Америка. За да не излизам от идеята да обсъдим позицията на България в този свят, нали, как точно България е ситуирана, да прекъснем тук цялостния, глобален, исторически, ако щете, дори анализ на света, в който живеем. Ако се върнем към конкретната дилема пред България, влизаме, наполовина влизаме или изцяло влизаме в Шенген, едно изказване на канцлера Карл Нехамер от вчера в социалната мрежа X, известна преди като Twitter, ми направи впечатление. Той казва буквално следното. Има още много време, докато България и Румъния се присъединят напълно към Шенген. Европа трябва да се защитава ефективно срещу неконтролираната миграция и ние, Австрия, ще продължим да настояваме за това. Това не звучи сякаш много обнадеждаващо и в този смисъл не прибързаха ли нашите политици с фанфарите и шампанското около водния и въздушен Шенген, каквото и да означава това практически, тъй като наистина важната функция на Шенген е сухопътните граници. Какво ни казва това? Ще продължи ли тази злоупотреба или употреба по-скоро на темата България и Румъния в Шенген във вътрешно-политически план в Австрия, тъй като там предстоят и избори, а гласуването в Европейския съвет те първа ще го видим какво ще бъде и далеч не е сигурно, че то ще бъде в полза на България и Румъния, а още повече, че ще даде ясна крайна точка и на вдигането на сухопътните граници. Приемането на България и Румъния частично в Шенген не е прецедент. Самата Австрия влиза на два етапа в Шенген. Така че това по никакъв начин не е прецедент. По-скоро това е опит на Европейския съюз по някакъв начин да обвърже приемането на България и Румъния в Шенген с включването им в еврозоната. Защото се предполага, че този процес предстои. Всъщност да се приложи хърватския модел. Така се случи и с самата Хърватия. Голяма крачка напред е, че ние имаме зелена светлина за това да се присъединим по въздух и по море към Шенген, защото пътя към разчупването на този консенсус 50 на 50, Америка-Русия, преминава първо през приемането ни в Шенген, второ след интегрирането ни в еврозоната и най-накрая пълноценното ни интегриране в европейското ценностно пространство. Ако това се случи, тогава ще го разчупиме този консенсус заедно с румънците. Но връщайки се на вашия въпрос, ще отбележа, че да, рано е да празнуваме, защото все още има две реални опасности. Първата е много малка. Малка е, но я има и това е в един момент в Европа пак да се случи нещо и на определени държави да им хрумне, че е по-добре България и Румъния да тръгнат по свой път. Да бъдем разделени с Румъния по пътя си към Шенген. Малка е вероятността това да се случи. Но докато не бъдем приети за пълноправен член, докато не бъдем приети по суша, не можем да изключваме тази вероятност. И разбира се, на второ място, това е факта, че Австрия е силно зависима от руския газ поне до края на 2024 година. А без България до Австрия руски газ няма как да потече. Така че всички тия приказки за мигрантите са една много хубава фасада, да се разбунят духовете на европейците, на българите, тук да се покаже на хората колко мигранти ще дойдат, но зад завесата има много енергийна политика и тя е свързана с факта, че Австрия е една от най-зависимите държави от Русия. Най-малко поради факта, че тя не е страна членка на НАТО. И друг път е така демонстрирала свой сантимент към Русия.
В това отношение ключова беше ролята на Америка, защото на фона на цялото това раздвоение, както каза и както тук ще си позволя да цитирам австрийското издание Der Standard, двама американски дипломати са се застъпили, лобирали са за това България и Румъния да не бъдат разделени по пътя си към Шенген и да бъдат интегрирани пълноценно в шенгенското пространство. Чисто и просто, защото Америка няма никакъв интерес от фрагментация на източния фланг на НАТО. А това са геополитически реалности и ние трябва да ги отчитаме. За да бъда коректен в датировката, не от вчера, по-старо е написаното от Нехамер в Твитър, но не променя по никакъв начин смисъла на въпроса и смисъла на вашия отговор. Знаете ли, само ще си позволя, аз искрено съжалявам за това отношение на австрийския канцлер, защото той е един от най-образованите австрийски политици с изключителни заслуги към правовия ред в страната. Той беше вътрешен министър преди. Но при него също е на лице онова, което на езика на политическата психология се нарича wishful thinking, пожелателно мислене. Чисто и просто, защото това беше изнесено като данни. Още по времето, когато той беше министър, неговото семейство беше заплашено от нелегални мигранти. И те са били заплашвани. В този смисъл, неговата преценка не е прагматична, най-малкото защото Австрия ще изгуби, ако България и Румъния не бъдат интегрирани в Шенген. И факта, че Нехамер започва да губи подкрепа първо в лицето на австрийския президент, второ в лицето на собствената си партия, говори достатъчно за това. Склонни сте да съгласите с мнението, което се чува в Румъния, че Австрия се държи антиевропейски. Въпроса мога да го аргументирам с факта, че споразумението между България, Австрия и Румъния няма нищо общо с принципите, по които е формирано Шенген пространството. Изискванията на Дъблинското споразумение или Дъблинския договор, те също нямат общо с Шенген пространството. Увеличаването на контингента на Frontex в България, вероятно и в Румъния, не знам за Румъния, но в България със сигурност, също няма нищо общо с... Ние можем да го оценим като добро, защото ще подсили нашата граница и така нататък, но то няма общо с изискванията за Шенген. И в този смисъл, това не е ли наистина не европейско, антиевропейско е силно така твърдение, но не е ли не европейско поведение, не е ли популизъм и наистина жертване на европейската доктрина, идея в името на вътрешно-политическа стабилност, сигурност, по някакъв начин конкуренцията на партията на свободата и какво ли още не можем да добавим към този списък с аргументи. Тук съм напълно съгласен с вас и това не го казваме само ние в България, защото ние си направихме тук един комплекс, една вина, че едва ли не обвиняваме Австрия в русофилия, Нехамер в путинизъм и така нататък. Това си не е често комплекс да се измисляме такива вини, да се чувстваме виновни. Истината е, че това го казват и румънците. Нашите румънски съседи също мислят така, има определени кръгове в Германия, които също смятат така, че това не е европейско поведение. А самият австрийски президент на няколко пъти критикува Нехамер за това, че това не е европейско поведение също. Така че опозиция има и вътре в Австрия. Въпросът е дали България може да се възползва от тези настроения и Румъния, защото ние сме заедно в това, да. Дали ние може да се възползваме от тези настроения, за да окажем натиск върху Австрия да спре това поведение. По мое мнение, ние не можем. Най-малкото, защото, пак казвам, ние сме в много сложна геополитическа ситуация. Но едно можем да направим, ясно да дадем да се разбере, че в момента България се държи много по-достойно от много европейски държави, що се отнася до геополитическата ситуация в региона. А това има значение и това е причината, поради която Вашингтон толкова силно застава зад нас. Това трябва да се заяви. Останалото, то си е факт. Факт е, че до края на 2024 година австрийците няма да могат да поддържат личния си стандарт без руски газ. Това е... Да, тук ако така излезем от строго академичния политологичен анализ, не малко милиарди се препраха именно в Австрия от бившия соцлагер и днешна Русия. Уви, за съжаление, това мисля, че са трудно успорими факти. Но като говорим за европейската идея, и в Румъния, и в България има националисти. Но струва ми се,
рамката, в която функционират румънските националисти, далеч не е толкова силно обвързана с Москва. Докато нашите, нека в смисъл на този разговор ги наречем патриоти, техният взор сякаш е константно насочен към Русия, към Кремъл и към господаря на Кремъл. Това е съществена разлика, струва ми се, в спецификата. Дали това ще намери отражение в предстоящите евроизбори? Трудно ми е да прогнозирам какво ще се случи на евроизборите. Със сигурност 100% патриотите, както ги нарекохте, ще поженат някакви положителни резултати, защото това е цел в крайна сметка. Европарламента е цел за всяка една партия, всяка една политическа партия. Но конкретно на вашия въпрос, да, има огромна разлика, най-малкото защото социализма в Народна република България и в Румъния е много, много различен. С какво е различен? Различен е с това, че в социалистическо време румънците, поне в по-голямата си част, свободно си хвъркат до Париж и обратно. Франция никога не е преставала да подкрепя, особено при правителството на Митеран, Румъния. Най-малкото, защото по социалистическо време, поне ако имаме предвид, нали, годините на управлението на Николай Чаушеско, Чаушеско никога не е бил толкова близък с Съветския съюз, колкото е бил политически елит Народна република България. Един пример ще ви дам. Когато Съветския съюз се опитва да отваря руски църкви в Румъния, тогава, разбира се, религията се използва за политически цели, румънците гонят руските свещеници от страната и им забраняват да влизат. Чаушеско ги гони с декрет по съветско време. Да. Що се отнася до България, няма по-лоялен сателит на Съветския съюз от Народна република България по време на студената война. Това е факт. При положение, че социализма в Румъния и социализма в България са коренно различни, са били коренно различни, и това може да го намерите в увода на всеки един американски учебник по History of Socialism, и съвсем нормално е демокрацията в България и демокрацията в Румъния да бъдат много различни след края на студената война. Сега, кой знае защо договорките между Буш и Горбачов са били такива, е от нас зависи да ги разчупим тия договорки. Пак дадохме за пример щатите. Те безспорно са фактор в геополитиката, вън от всяко съмнение. Предстоящите през тази година избори в щатите, хипотетично при президент Тръмп, може ли той просто така да спре подкрепата за Украина с един замах? Въпросът за нас, европейците, може би наистина се така може да бъде формулиран последния начин. Ако наистина американците спрат да подкрепят финансово, програмата Ленд-Лиз, тя ще е в сила до края на 24-та година, да спрат да подкрепят Украина. Това ще засили ролята на Европа, Европейския съюз, в изхода от тази война и всички тези мрачни, но реалистични хипотези, които в началото на разговора обсъдихме с вас. Да, може ли просто така Тръмп да потенциално, ако бъде президент, да промени тотално ролята, изолационизъм ли ще го наречем, не знам, консерватизъм някакъв американски, или, но възможно ли е това според вас? Тръмп е всякакъв друг, но не е изолационист. Това е много голяма митологема, че Тръмп е изолационист. След Испано-американската война 1898 година президенти и изолационисти няма. Всички, целта на всеки един американски президент е да разширява влиянието на Съединените щати. Това е систематична промяна на доктрината Монро. Но връщайки се обратно на вашия въпрос, ако Тръмп, ако Доналд Тръмп бъде избран за американски президент, определено това ще доведе до някаква договорка с Русия. Не се наемам да прогнозирам каква ще бъде тази договорка. Това е много, много широк въпрос. Едно е сигурно, че той ще използва всяка възможност да започне война с Китай. Защото в момента за Америка много по-голям приоритет е Тайван, издържането на Китай, а не толкова Русия и Европа. Американците винаги са гледали на Русия като на несериозен противник и на Европа като на континент, който може да се справи с Русия по линия на НАТО. За тях по-силният актьор, който трябва да сдържат, е Китай. Има една теза, че Америка ще предаде на Британия лидерството в Европа, така че тя да сдържа Русия, но това много трудно може да се случи, просто защото Великобритания вече не е в Европейския съюз. Имахме Брекзит.
Другия вариант е Европа да поеме на ръчно управление сдържането на Русия. Но какво означава това? Това означава всички онези пари, които ние имаме за социална сигурност, европейската социална държава, здравеопазване, пенсии и така нататък, които в Америка са привилегии, примерно да кажем, ние да ги дадем за оръжие и да си направим европейска армия, което е доста дълъг процес, пак в рамките на НАТО, защото НАТО няма да изчезне просто така. Това беше един от въпросите ми. Да. Довършете си мисълта, за да го формулирам след това въпроса. Има държави като Германия, които веднага ще се съгласят да ликвидират социалната държава и да си направят армия, защото Германия няма армия. България, ние относително лесно ще се съгласим на това. Даже този процес вече е започнал. Чисто и просто, защото ние сме буквално тук на границата на НАТО. В страната има в момента политически консенсус. Аз не обичам думата сглобка, защото тя е страшно просташки термин. Политически консенсус за това, че страната трябва да гледа на Запад. И честно казано, на фона на един евентуален конфликт в Черно море, малко повече пари за отбрана са една много приемлива цена, която ние може да платим в случая. И така нататък. Но има актьори като Франция, които няма да ликвидират социалната си държава. Затова Франция е ядрена сила. Скандинавските държави, какво да говорим, дори да влязат в НАТО, дори че сега в момента са страни членки на НАТО, те няма да го направят. Е, затова съм скептик, че Европа сама може да сдържи Русия без сега. Финландия влезе в НАТО, Швеция предстои, Турция премахна всякаш. Но, и, да, но идете им, кажете да си премахнат инвалидните пенсии, да. Пенсиите и това за чужденци, няма да се случи това нещо, да. И да бъдат дадени за автомати и за... Точно тук е мястото на въпроса. До сега сякаш европейските лидери... Може би европейската призма беше обща, но на света не гледаха през обща призма, струва ми се. Но сега мисля, че сме вече доста по-близо до разбирането, че Европа трябва да направи нещо повече за собствената си сигурност. В този смисъл, времето, когато Европа можеше да се съсредоточи върху меката сила, ще импровизирам, да промотира демокрацията, свободата, ако щете дори социалните политики, като привлекателен фактор, сякаш отмина. И сега ми се струва, че сме принудени вече да надграждаме тази европейска идея с концепцията за сигурност, да се въоръжаваме. Въпросът е, дошло ли е това време наистина Европа да се погрижи за собствената сигурност и как може да го направи? Ако Обединеното кралство беше в Европейския съюз, бих бил склонен да отговоря на вашия въпрос с да. Защото Вашингтон и Лондон все щяха да намерят някаква формула, по която да се създадат такива корпуси за бързо реагиране по модела на НАТО, примерно да кажем. Но след като Обединеното кралство напусна Европейския съюз, след като Европейския съюз се лиши от най-силната си армия, логично естественият лидер на Стария континент остава Франция, защото Франция е единствената държава в момента в Европа, в Европейския съюз, която има ядрено оръжие. Да, има американски оръжия, разположени в други части на Европа, които целят да балансират това френско влияние, но Франция е единствената ядрена сила. А, както казах преди малко, първо Франция в повечето случаи нейното мнение е различно от американското, особено що се отнася до Русия и до външната политика на Европейския съюз. И второ, Франция много трудно ще пожертва социалната си задържава за превъоръжаване. Биха го направили за тях самите, защото те наистина са големи патриоти, но истината е, и това трябва да го знаят и французите, и германците, че освен американците няма кой друг да опъне ядрен чадър на Европа. Нито Британия ще рискува сигурността си, за да го направи, нито Франция ще рискува сигурността си да го направи. На този етап Съединените щати са единствените, които имат такива ресурси. Отново ще го кажа за добро или за лошо, чисто и просто, защото ние не знаем, пак казвам, ако президентската администрация се смени, какво ще се случи в Белия дом и каква ще бъде линията на поведение спрямо Европа. Така че това е цената, която Европа ще трябва да плати, за да се превъоръжи, нали, заедно с легендарните спорове за превъоръжаването на Германия и така нататък, и така нататък. Което, какво да ви кажа, в лицето на една глобална война и в лицето на една Русия, която чука на вратите на НАТО, в един момент може да се окаже приемлива цена за европейските политици, чисто и просто. Този въпрос, сведен до едно изречение, е буквално каква всъщност е ролята на Съединените щати за сигурността и защитата на Европа?
Двояка. От една страна това е член 5 на НАТО, който крепи европейската архитектура за сигурност, защото истината е, че, както казва и професор Стивън Уолт в своята книга за съюзите, един алианс, особено такъв, една колективна система за сигурност като НАТО, тя се крепи върху най-силната държава в тази колективна за сигурност, която отделя най-много ресурси и оръжия за нея, това е Америка. В страни от това всички останали са допринасящи сигурността или консуматори на сигурност, в зависимост от това кой колко плаща. Плаща 2% или не плаща 2%. И втората линия, това е американския ядрен чадър. Какво представлява американския ядрен чадър? Той е опънат от Роналд Рейган още по време на студената война. Под него влизат не само европейски държави, под него влизат всички съюзници на Америка. И той е гаранция, че друга враждебна ядрена държава няма да удари тези държави, защото ядрената мощ на Америка ги сдържа. Но това не е чадър с физическо измерение, това е чадър с теоретично измерение, така да го кажем. Това са двете линии и много зависи от това как бъдещите президенти на Америка виждат тези линии и как поколението европейски политици, които ще наследи, Макрон, Шолц и така нататък, възприемат отбраната на Европа като равностойна на социалната държава или пък ще има европейци, които просто няма да искат да я жертват заради армия. И да завършим с това. Дали ще се запази баланса, ако от една страна кажем, че в момента няма алтернатива на Трансатлантическия съюз, отбранителния политически, военно-политическия съюз НАТО, включително в това число имам предвид и тесните връзки, сътрудничество с, и партньорство с щатите и техния защитен ядрен чадър, за който говорихте. Това от една страна. А от друга страна, ако кажем, застъпим тезата, че Европейския съюз трябва да развива повече своите отбранителни способности и да гарантира своите стратегически цели. Ясно е, нали, ядрена Франция е водеща сила, но водеща икономика все още в Европейския съюз и Германия. Аз не знам доколко Германия трябва да бъде все още бичувана заради Втората световна война и престъпленията на нацизма. Не виждам логически проблем. Тя се самобичува. Да, това да, но те сякаш минават, преболедуват го този синдром за щастие и не виждам за себе си в личен план голям проблем в това Германия да бъде ядрена сила, но да речем заради международните спогодби в тази посока, това е невъзможно на този етап или много малко възможно и допустимо и вероятно. Та, баланса запазва ли се между тези две? Щатите като фактор и гарант в Европа, ядрен чадър и така нататък, но и Европа силна, въоръжена и способна да защитава своите стратегически цели и сигурност. Именно така е, защото една от причините, поради която Америка не се притеснява за североизточното си крайбрежие, е точно НАТО. Ако НАТО изчезне, това означава североизточното крайбрежие на Америка да остане уязвимо. Америка се притеснява повече за северозападното си крайбрежие, защото там имат, американците имат Австралия, Япония и Южна Корея, но това сдържане в никакъв случай не може да работи толкова силно, колкото сдържането по североизточното крайбрежие. Връщайки се обаче на вашия въпрос, искам да изясня нещо тук. И това, което вие казахте за превъоръжаването на Европа, съответно на Германия и така нататък, и за алтернативите. Ще си позволя да се спра само... Прощавайте, но те го възприеха, струва ми се, като политическа линия вече, че трябва да мислим за своята отбранителна способност, т.е. за армията. До толкова, пак казвам, доколкото има пари за това, защото армия се прави с пари. Дали, това и има значение и това до голяма степен ще го реши Европейската централна банка във Франкфурт, защото еврото също е резервна валута, наред с долара. Но връщайки се на БРИКС, не бих нарекал БРИКС алтернатива на НАТО и Европейския съюз по никакъв начин. Отново заради това, защото да, икономически БРИКС набира сила. До някъде така сравненията, айде да ги кажем, с Европейския съюз, в някои отношения са коректни, в други обаче не. Но да се говори за БРИКС като алтернатива на Европейския съюз и НАТО за мен е крайно несъстоятелно. И ще ви кажа защо. Отново казвам, защото никой от тези държави, които е в БРИКС, нито Китай, нито Русия, нито, да кажем, Индия, няма да опънат ядрен чадър и няма да поемат ангажименти по силата на колективна сигурност прямо някой от своите партньори. Чисто и просто. Да. Видяхме ОДКБ как работи по отношение на... Да, видяхме как работи.
работи. Вие видяхте, Армения първо беше застрашена, Грузия беше застрашена и какво направи Русия? Изпрати комисар да види дали има някакъв проблем и той констатира, че няма никакъв проблем и няма нужда ОДК да се намесва. И така нататък. И така. Затова за алтернатива тук не може да говорим. Най-малкото, защото никой от тия държави няма да опъне ядрения си чадър върху своите съюзници. Да не говорим пък, че за държави като Китай понятия като съюзници изобщо не съществуват. Пак казвам, съществуват само партньори и така нататък. И конкретно на България, за да завърша, аз мисля, че цифрите са най-точни и тогава, когато цифрите говорят и експертите мълчат, или поне така би трябвало да бъде. Но по-настоящем статистиките сочат, че по-голямата част от българското общество гледа на Запад. Така сочи и айде ще я нарека с глобката. Консенсуса в българската политика се гледа на Запад. Докато този консенсус го има, за алтернативи е рано да се говори, да не каже почти невъзможно. Може би не зададох ясно въпроса си. Идеята ми беше няма проблем и балансът не е нарушен и твърдението е валидно, че едновременно Европа може да разчита, а и ние като част от Европейския съюз, на партньорството и сигурността, ядрения чадър на щатите, но в същото време може и да изгражда своята отбранителна стратегия. Да. Едното не заменя другото. Американците отдавна преодоляха вече този комплекс NATO first, само НАТО и така нататък. Вече само НАТО, доколкото вие си плащате за НАТО. Нали? Помним го това 2%, което го имаше при Тръмп. Има го и при Байден, само че той каза shared burden, а не 2%. Да. Добре, благодарим много за този анализ, разговор. Изключително информативен и съдържателен. Искрен Иванов, доцент, политолог и преподавател в Софийския университет по въпросите за глобалната сигурност и България като част от това. Искаме се някога, когато се разберем в обозримо и близко бъдеще, да поговорим за променещите се системи в света. Системата за сигурност, идеята за сигурност, архитектурата за сигурност, икономическата система и така нататък, политическите системи също, но това са най-малкото за поне един или два други епизода допълнителни, така че си запазвам правото да ви поканя. Сега е голямо удоволствие. С благодарност, с благодарност за отделеното време. Пресрочихме малко, за което разбира се извинявам. Лека вечер ви пожелавам успех и до скоро. Благодаря ви. И разбира се, успешна нова година. Благодаря ви на вас също и на нашите слушатели и зрители. До скоро. Благодаря ви. Това беше днешния епизод на Контракоментар с доцент Искрен Иванов. С него обсъдихме... Да, започнахме разговора, радвам се. Започнахме разговора за глобалната концепция за сигурност и как България се вписва в този разговор. И струва ми се, акцентите, които поставихме, макар и в началото додарихме така съществена част от разговора за, ако щете, дори историческа ретроспекция, която пък да обясни политическите процеси напоследък, но това беше важно именно за да навлезем в темата, конкретиката на днешния свят, в който живеем. Вярвам, че това няма да бъде последния, със сигурност първия епизод на Контракоментар с доцент Иванов. Аз ви благодаря за интереса, който проявихте и тази вечер. Разбира се, съм и благодарен и за подкрепата. В началото на епизода казах защо. Три основни причини, поради които ми се струва, че вашата подкрепа за Контракоментар е изключително важна. Насърчаване и подкрепа за качествената информация директно от източниците, какъвто е днешния ми събеседник, а и всеки друг всяка вечер. Гаранция за независимостта на източника на информация, конкретно канала на Контракоментар. И разбира се, свободен достъп до качествено съдържание. По тези три причини, вашата подкрепа е изключително важна за Контракоментар и аз съм ви благодарен. Благодарен съм и на своите партньори и рекламодатели, Културния център G8, казах го в началото, място, център за независимо европейско художествено кино. Това е техния уебсайт g8cinema.com. Разгледайте им програмата, ето я. Това е програмата на G8, може да си изберете някои от заглавията и в свободното си време ще бъдете добре дошли в някои от уютните киносалони на Културния център G8, намират се на улица Глад 100 номер 8 в София. На 19 януари тази сега, след около две седмици, предстои среща на живо, Контракоментар, с Венци Мицов, панкар, рокаджия, но и преподавател също така, и музикант и композитор. С него ще поговорим за кафана музиката. От онова време, в която беше кафана музика,
до днешно време, в което тя се превърна в етно-рок, турбофолк или както и да го наречем. Сигурен съм, че този разговор ще бъде интересен, при това воден между двама любители, безусловни любители на рок-музиката, какъвто е моята скромна личност, водещия на Контракоментар, и моя тогава на 19 януари събеседник господин Венци Мицов. Ще го помоля да донесе своята ионика, да илюстрира някои от аргументите, които и тезите, които ще изложи, но това е на 19 януари. Ще се радвам да се видим наживо в киносалоните на Културния център Г8. За днес приключваме. Може да ни гледате и в програмата на телевизията ВНТ. Обществената телевизия ВНТ скоро ще бъде национална, за сега в Югозападна България, София, Кърджали и други градове няколко, както и в програмите на, в мрежата на Netera и Elemental TV за българите по цял свят. Но естествената среда на Контракоментар ще бъде YouTube, там където сме всички заедно всяка вечер с моите събеседници и ваши гости. Благодаря ви за интереса тази вечер, пожелавам ви всичко най-добро, до утре, лека вечер и късмет!